Днес играх Fortnite, обаче приятелката ми ми определяше цялата Fortnite игра. А именно ми избираше скина, къде аз скачвам, дали да пия, дали не се пия и като цяло определяше всяка една моя стъпка. Стана уникална игра, така че да стане до края на видеото, за да видите. Ето ли брат хора и ветке, сега избираш кой скин да игра. Да, не тук са ми готскрин, знаеш ли ми избираш най-готскрин? Кой? Банана? Да. Готскрин с костюмче? Да. Я мучета, пускаме с банана. Ето ми обуза хора и ветка, казвай ми къде аз скачвам, ето го мапа, искам избереш най-гот спота. Ми... Твоя спот е така. Значи на спот ще остиваме. Да. Окей, тя ми знае спота, хората ми е най-гот спота. Какво може да гледараме? Добре. Да, най-го да гледара. Опа, някакъв приятели е ми така. Не знам, проблем, ще го правим, ще го правим. Да. Тук би трябва да имам писмо. Ти му не го взема? Да. Да имам писмо от друга страна. Е, разбира се, топ, чай, пара. Hmm? Да сбери се топич. Давай. Добре. Това още не слязам. Това още ако правим на интересу ти. Но да си хуна. Да. Ай, ще хуна малко. Извинявам ти. Маля гавра, слушай. Не знам. Колко барел да използвам тук? Мора го лутам, то. Да. Ай, ще го лутам ти. Колко барел от кое използвам? Ми, колкото решиш, ще си. Ай, ще използвам 4, ей. Не знам, не знам. Не се е толкова. Да. Ще я знам къде са още един. Ще го взема ли? Да, не знам. Ай, ще го взема. Ти имам готово гърто ръжа вече. Не се е толкова. Се е толкова, не се имам готово ръжа вече. Какво правя тъпич? Я ми да имам кой има. Какво трябва? Пробвам сега. Ми... Дуй. Дома, правим тиммейт. Да. Его, но не тиммейт хора. Емпсито, метиката. Аре, медика е смена вече. Оп, оп, гледай, готи медик, ще го правим, ще го правим, оп, оп. Тема хила. Лека. Значи... Хай! Ветка няма, уй, значи ветка няма матрува хора. Емпсито, ще го правим, ще го правим. Емпсито, готи медик. Ти му помогнеш? Или то, ти най-го. А, ти го правим, не, не го правим, емпсито. Има че... А. Аз ще му помогнем. А какво ни е? Ей, няма биш мой тиммейт. Ниш са правим, ай. Ще го правим братенцето. Уже е тежко скрит. Тиммейта ми отива на следване. Ти отворя ли таки? Да, да. Ай, окей, ако няма. Оп. Нищо интересно. Да, не. Добре, няма за нищо. Оп, оп. Не ме, братле, хилвай мене, не земята. Бачи много по тиммейта. Уоу! Хили лошо? Да. Кричи пак. Ай, лека на лоша, лека, хъркинг мейкинг. Така, да го усваме този срак. Ми, ай ще да е. Така, дай ме какво има. Готов. Лучше беше тиммейта, ако му има. Не свъртаме си. Е, са сече. Ще здрав, не са сеца. Ще се пробвам, малко трудно. Така. Да се бере, сега, се 2 кила. Я на мотора. Мотора, добре. Се разкара малко. Ще разкарам, няма проблем, така. Ще ме отвора. Ни. Е, къде е хвост на мотора? Ей, тук е, тук е много добре. Знаеш, що му кажеш. Доверявам се. Я търс някъде лоши хора. Там ще му лоши. Там ще е тежко положението, може да направим. Надявам се. Не знам нищо така. Добре, само е това съм повърз. Може материал, но... Ще направим без материал, сме профилери. Ето го лоша. Е, скрие, бъде. А той че не е какво да обичам. Айде. Те друг, прави си. Лека на Травис му чета, лека. Те ветка, може да вземеш от него? Я да само хуйна. И това е лава. Бре, ти свърпа, моля.
Ще ще сме на PHP. Те и ти? Не, ти можеш. А, те си друг. Ми... Не. Казвам тук какво има. Това го вземаме така. Добре, мой. Това, това? Ние нали така при малко ми е? Скоро ще са хилнаме. Да. Ще да чем преси мейтна. Добре, вземе го, вземе го. Ай, ще го взема. Се радваш. Но аз, ако спя ли да го държа само? Ти спи го. Да, да, да. Питавам се, че. Не, кажа, че съм лоша, какво са? Не са, не са. Но сега не си удобри, че така. И го мога, приятел. Май избирах ли тук Пандор и работи, ма... Няма, бъде, брой рад, брой рад. Ева сме, ева сме, ева сме. Уи! Дичко го ще буша, бе, Сракис! Срака гейминг! Аре, нуб! Беше изи. Какво ще кажеш за тоя гъдкил? Ми лесно, елементарно. А, така, така. Хилима, братле, хилима. Майн те хари спорт. А, така, така, дай. Дай, че са по-интересна, не знаеш. И да така избираме пърк. Второто. Добре, добре. Ви сме мерзивки, че? Да. Друго, друго? Първото. Ти ще даря два ключа, а той ще ми даря патрони за помпа, като се слайдвам. Ето като тази. Къде вече? Ми първото, мая, че ми даря. Трябва, че бях човек. Лошо. Ти ми ето ме готвя, ще го правим. Ти не забравяй се с колко цяк монстър. Но аз. Да хари си клипа и са обмирателни. Мана, срам! Направи го тук към зона, че... Жглоше, бе. Аре, нуб! Идем зона, братне. Не може да спомнят и зеленото. Извисно. Мислях ли малко и давам се. Кое е зелено, кое е зелено? Първото. Да. Че имаме ли са на острова с бимите още? Да, вече, вече. Там има много хора с бие, има много интерес става така. Оп, оп. Дърстваме ли? Да. А, така. Ема, ако има на острова, ако няма. Да, да има, че е лошо. Ако са пробва да го взимам, не му се е получило. Най-стра, най-стра. А то визит? Че, какво? Оф, маля човек, как ма страна това пич. Той се бил къл някъде, бе. Маля, какъв срак това. Къде ти имейте ти? О, да. Мърко да такива работи. Това го е мислил, да. Ай, лека, братленце, фрикил. Да взема ли слърп? Взимай. О, най-поса, най-поса взех. Така, ти да го взимай? Не. Добре, добре. А, не, тя ще трябва. Добре, добре. Сърпа ми е достатъчно. Трябва да търсиш лошо. Добре. Направим са пуска, нали? Мхм. Ето лошо. Това видяма е мое стрелня. Штон, штон. Иски вредата това да направих на лоша. Нет, нет. What? Bro, what are you talking about, man? Този от му не го взема? Да, ти. Към края град сме не взема. А, така, така, са пишете на края, наре. Ма, аз съм готски на гайс. Позор, да си към мечта. Да си към пишете на град, хора. Ай, така на пушката. Разбира се това лоша, ето са дете трифна. Шо, мирам. Мая хора, тук не знам за кой път подред ендгейм тук на някой мой клип. Винаги тук е ендгейма просто. Ай го мълча, бе. Какво кака, бе? Много тук може да не се присъединя. Ти май с кой играе? Не знам. Еее, имам шанс си макива. Много хора, бе. Да.
Овото чук забил. Не, сега по-малко. Малко става съм при себе. Ще направя по-малко. Нека. Тарен е кил. Може да го бута това? Не. Добре, чао. Чакай така, ще моих така. Оп, 7 кило хора. Видите, ще направим 10 кило според тебе, тая. Ми, от тебе да е силно, ще направим. Точно е, точно е, от мен зависи. Ако ти има и те, че не ми троли. О, това сраха, майко. Ева, но той да губи. Един си турбата, пинец. О! Мале хора, тук беше много голяма шанса да умра. Е, добре си, добре си. Ма, остава една хора. Супер. О, че тумаш и по-хубава помпа, не знам какво бих защо. Ветка, може да взема помпа да топиш? Май земя. Малко пари ако там пуса. И ве сте, пишем ли спред тебе? Та и раз спред тебе, пишем ли? Но ясно. А, така знае. Спред тая. Знае, знае. Уши на кринца ли грех? Уши на промо, шифу мама, няма се получи въртле. Не, не си криш, братенци, не си криш. Айде, параме, братенци, параме. Тей. Не е бил грех, аз сега не му е толкова скрич. Айде, какво са крижа, братенци, какво са крижа в някакъв храст? Тук тя няма много шанс. Ще давай пай тя, ако то опича нуб. Е, братен, да видях, маля, каква гавра. Виж, че го още в тавана се е скрил, в тавана. Нуб. Така, гледа са, гледа са, 3 стайка. Не! Не си ми е там, братанци. Така. О! Нощта да спечелихме играта елементарно, докато приятелката ми контролираше цялата игра. Просто гледате как някой друг ми контролирата, моите цънк е тук.